Misericórdia. Colo. Și na cobra, o tronă cobra. Bravo. Значи може. Дай още нещо, няма ли? Сега не знам. Може да каже, може да парим, може да карам мотор, Кавазаки. Ти си много голям маняк обаче. Мале! И сега карам зана гума. Сега карам Черен МЗ. Направи още някой мотор. Сега карам... Сега карам Кавазаки. Кеф мачи кучето замина. Сега може да оплаши, а? От мотора ли е? Да не го пуснах. Да спирам го. Карай. Дай газ. Пали мотора. Добро кученце. Не посягай към кръга, бе. Тихо. Вот.